при себе. Дай. Няма да се краите, чакайте, но знайте, тук като забивате на мършите се правите. Ви сте самозвани хулигани, тук всеки май на мъж се прави, но ви сте стадо потарани, който както го сване пред мене като застане, леша му ще остане назад, защото ще сване, че поредната мисъл тук пак понесена беше леко, естествена ти си леко понесена пак. Приятен так, влиза тук Йорго пак, бе брат да ти забива, да те пръска пак, но как трябва ни да дочакаме пак. С враките да дойдат тук да отнасяте, защото ти си зле. Кой ще ляга, кой ще става, кой ще раздава, кой се надява за нещо друго, освен за свирки да става. В тази държава нашата няма правда прасна. Тук моля те, искам в лицето да прасна някой друг луд циганин на пук, защото аз не са правя на шут, просто съм луд, защото съм просто Петър. На метър да тъскася с сантиметър, махам ръцете и слагам ти катетър. Баналистката на харабийската, баналистката на харабийската. Остави тия лигавни, ще правим рап тази вечер, няма да е R&B. И нема е бе дали ще го дава по вашето ТВ. Правим го винаги и до зори, без да ни писне, без да мръкне, момчето може всеки ритъм да се пъхне. Направо брат ми изпъквам на фона и правя купона, без дори да държа микрофона, защото съм пълен магиосник, за тебе прахосник, такъв да знаеш, че си пълен доносник. Хориш пейш авери, мавери, защото искаш да изчисти с ръцете си от твоите далавери. Как може да си такава курва? За тебе, брат ми, ще ти подаря на рождения ти ден пудра, защото си бебе, брат ми, и риматата удра. Дайте ми сега да разкажа ви история една, как това получи се тук вечерта. Напуших се на трева, извадиха ми линия, но отказах тук, моля, не взимам амфетаминия. За миния история заминала, защото сега съм тук, яко и рапирам, докато всички ти ни гледате, навеждайте се пак ръцете горе. Пред мен се свеждайте, защото аз не съм просто царя, като рапирам ще ви паря, мисля аз директно вашите да паля. Ще ви товаря като твар голяма и няма това да става. Просто пешка той не спира да шава, защото решава като се раздава. Просто като маховик тук напред-назад, докато не припада, защото въздуха ми свърши, но пък коя пак се кърши. Душите ви са ми умрели, тъпи мърши. Freestyle All Stars, влизаме тук за всеки млад и стар. Нема е бе дали си рап стар или имаш буквар. Без значение е това, брат ми, дали си даже антиквар. Дали имаш старите ми колекции, брат ми, от музика ще напълня библиотейски секции. Направо, брат ми, ще има рап лекции, защото сте някакви такива, не знам какви и нема е бе. Важното е просто ритъма и тебе да тресе. И нашето настроение в тебе да се внесе, защото, брат ми, аз не съм някакво тъпо псе. Идвам от квартала, където, брат ми, тук всеки гледа да продава. Дали е човек, дали е пари, дали е наркотици, важното е схемата да върви. Крайната съдба, тук пак точката е една, целта за всички е равна. И какво сега? Всеки тук не се предава, някак си настъпва пак напред на стълбите нагоре, но събарен го за мен е мед. Защото аз не се престаравам, просто се надявам тук, че мога аз да ви допринасям тази страст. Докато рапирам, отварям своята паст и аз сърцата ви спирам, докато вие зеете и гледате да се повеждате. Виждате ни и се навеждате.